Здравейте хора! Ако се интересувате от механична клавиатура и геймърска мишка с добър сензор и свичове и всичко това на разумна цена, то днес имам още едно предложение за вас, този път идващо от производителя Canyon. Нещо повече партньорите ми от Ion Computers са решили да раздадат като награда за един от вас мишката, която ще разгледаме днес хора. Останете до края на видеото, където аз ще обясня за условията да я спечелите. Този клип е направен със съдействието на Young Computers. Може да използвате код за стъпка Androvlog за целият сайт на Young Computers. Започвам днешното видео с ревю на мишката Canyon Despot CND SGM9. В първия момент, когато я извадих от котията, се почувствах леко объркан, тъй като тя не приличаше на това, което се вижда на опаковката. Липсваше мини клавиатурата с 12 отделни бутона. Вместо това виждаме тези три продълговати плоскости. В комплекта обаче е налична и ето тази черна котия, в която откриваме интересни неща. Имаме два различни комплекта бутони. 6 по-широки и ако не са ви достатъчни, 12 съвсем малки бутончета. Те могат да бъдат инсталирани на мястото на трите продълговати плоскости, които първоначално си помислих, че също са бутони, но се оказа, че не може да се натискат. Инсталацията става като натиснете ето този слайдер който позволява плоскостите да бъдат освободени. Виждате как лесно се подреждат бутончетата. Можете да видите как изглежда мишката с 6 големи бутона, а ето как изглежда и с 2 на те по-малки. И в двата случая ми прави впечатление, че както сме виждали при други подобни модели, клавишчетата са с срещуположни наклони един спрямо друг, което ги прави по-лесно отличими, дори само при напипване, без да трябва да гледаме какво натискаме всеки път. Бихте могли дори да направите комбинация, като един ред вие с малки бутони, друг с големи и така. Като цяло деспот CND-SGM9 се води MMO мишка, т.е. предназначение за играчите на масив мултиплеер игри от типа на World of Warcraft. Затова е и този страничен панел с необичайно голям брой бутони. Но, като изключим тази особеност, която вие по извор може да премахнете или да оставите, Мишката на Canyon може да бъде и доста добра геймърска мишка във всякакво едно предназначение. Тя е оборудвана с PixArt PMW 3325 сензор, който е един добър геймърски сензор, работещ диапазона от 200 до 10 000 dpi. За тези от вас, които се чувстват объркани, PixArt наскоро закупиха Avago, така че това всъщност е един Avago оптичен сензор. Това ще осигури добра прецизност в игрите, в които наистина се налага, като шутерите от първо лице, например популярната CSGO. За да съм сигурен в това, което говоря, направих тест на мишката, играйки CSGO и чертайки прави и спирални линии в... с мишката в Photoshop. Мога да потвърдя, че оптичният сензор се справи отлично, както с гейминга, така и с финните движения в Photoshop. Формата на мишката също така поне за мен е удобна, дава ми добър захват което е предпоставка самите движения да са по-уверени и по-прецизни. Може да видите тази издътина, която дава допълнителна опора на палеца. И тук ще кажа нещо, което винаги съм мислил реално, за да разберете дали една геймърска мишка е добра за вас или не. Най-важно е дали ви е удобна. Хубаво е, че технологиите се развиват по такъв начин, че дори някои от по-бюджетните мишки, някои, не всички, имат хубави сензори и по този начин, Основното, което остава да гледате в този случай е именно ергономията, формата на мишката и удобството. В случая лично за мен Canyon Despot ми беше много удобна. Аз не играя игри, в които се ползват 12 бутона на мишката, така че нямам представа доколко това би било удобно, но се усеща добре. Canyon прави още по-сериозна заявка за качество с включените Omron Switch-ове, гарантиращи 10 милиона клика живота. Спецификациите на мишката е заявено, че времето и за реакция е една милисекунда, което разбира се е много добре. Често пъти, когато правя ревю на периферия, някои от вас хора ме питат ама защо не спомена какво е времето за реакцията? И причината хора е, че много рядко производителите всъщност дават тази информация в спецификациите и аз няма откъде да я взема, нито как да я измеря. Така че в този случай от каньон са се похвалили, че времето им за реакция е 1 милисекунда и затова аз мога да ви го кажа. Което разбира се е добре. Polling Rate може да се настрои на стандартните 125 Hz, а чак до 1000 Hz, предполагам, за да се постигне това бързо време на реакцията, за което говорим. Няколко думи за външния вид и естетиката на мишката. Веднага прави впечатление LED подсветката, имаме светещо лого, Цвета може да се настрои така, че да пулсира с различни цветове. При промяна на режима на чувствителност с бутоните плюс и минус над скорова. Временно се променя цвета, за да индикира различната степен на DPI, но после отново се връща към режима на пулсиране. В специалния софтуер може да зададем какви точно цветове искаме, при какви степени DPI да се смея и така нататък. Мишката е относително голяма, изпълва добре шепата ми, което я прави удобна. Имаме уширение за добър захват на палеца, както вече казах, от ляво и гумирана повърхност от дясно. Отгоре повърхността също е матова и способства за добрия захват. Освен сменяемите бутони, в комплекта разполагаме и с още нещо, което да послужи за физическа модификация на мишката. Това са 4 тежести от по 5 грама, които в случай, че желаете, може да поставите ето тук в този специален държач, който после влиза в мишката. По този начин финно може да регулирате теглото според собствените си предпочитания. Аз сложих и 4 така че Общото увеличихме теглото на мишката с 20 грама. Мишката, както и клавиатурата, която е сега ще разгледаме, имат здрави кабели с оплетена обшивка, издържана в черно и оранжево, каквито са разпознаваемите цветове на марката Canyon, както може би някои от вас знаят. И така, местим нашето внимание към клавиатурата Canyon Hazard. Също като клавиатурата на Marvel, която разгледахме миналата седмица, тази е механична с изнесени бутони над основното шаси, което е изградено от метална плоскост. Клавиатурата има LED подсветка, където всеки ред свети с определен цвят, това дава възможност за няколко светлинни режима, които да се сменят с бутоните FN и Insert и FN и Home. Режимите са дишаш, такъв при който натиснатото копче угасва, режим при който само натиснатото копче се включва и няколко разновидности на реагиращ режим. Отделно от това с натискана на бутоните FN и цифрите от 1 до 9 се включват специални комбинации, при които светят само клавишите предназначени за различни видове игри. И тук като при много други геймерски клавиатури имаме заключване на Windows бутона, за да не ви се минимизира в случай, че инцидентно го натиснете. А също така имаме и анти така че да не изпитвате затруднения, ако се наложи да натискате много бутони едновременно по време на игра. Самите бутони са с механични свичове, за които се твърди, че издържат цели 60 милиона натискания хора. Механичните свичове наподобяват оригиналните сини свичове на Cherry MX, както като визия, така и като звук на кликането. Ето малък саунд тест на штракането на копчето. Наистина е доста шумничка, но пък мен точно това ме кефи. Заради това хората си купуват такива клавиатури в крайна сметка. В комплекта влиза още и тази щипчица за вадене на горните части на бутоните с цел почистване на клавиатурата. Отдолу имаме гумирани крачета, но пък повдигащите се крачета, макар и да изглеждат солидни, всъщност нямат гумирани краища. Това, което ме очуди, за разлика от мишката, клавиатурата няма никакъв софтуер в официалния сайт, който да изда с нея. Това едновременно нали, ме изненада и ми хареса тъй като не изгарям от желание да инсталирам отделна програма за всяка част от периферията ми. Всъщност всички функции на клавиатурата се управляват изцяло от нея. Като цяло впечатленията ми от геймерската периферия на Canyon, която разгледахме днес, са положителни. И двете устройства са удобни, с добри геймерски характеристики и красиви. Какво повече ни трябва? Може би единствено трябва да коментираме цената. Canyon Hazard CND SK86 идва на цена от 79 лева, което я прави една от най-ефтините пълноразмерни механични клавиатури на пазара. За тази цена получаваме механични свичове, анти-гостинг ефект и красива LED подсветка с множество режими, макар че не е истинско RGB, защото отделните редове клавиши могат да светят само в определен цвят. Мишката идва на почти същата цена от 74 лева, което вече я отдалечава леко от бюджетния клас, поне що се отнася до стандартите на България, и я поставя в средния геймерски клас. Тя е доста специфичен продукт и я препоръчвам, ако наистина играете такъв тип игри, които изискват множество контроли на мишката. Щеше да е добре, ако при премахване на малките бутони, оставяйки само с Трите най-дълги продълговати плоскости, те можеха да се използват, т.е. можеха да се натискат като бутони, но за съжаление това не е така. Като изключим този малък недостатък, мишката е изключително удобна и с прецизен сензор. И освен всичко друго, изглежда превъзходно. Ами хора, това беше ревюто ми на периферията от каньон. Както ви обещах в началото, моите партньори от Computers искат да подарят тази мишка на един от вас хора. За да се включите в Томбулата, трябва да последвате и Young Computers в Instagram. Също така трябва да напишете коментар под поста с томбулата и да тагнете двама ваши приятели. В описанието под това видео съм оставил линк, където е цялата информация за това какво трябва да направите, за да се включите в томбулата. Победителят ще бъде изтеглен на 17 май от мен. Аз лично ще съм в офиса на Young Computers в 2 часа след обед, на 17 май. Всъщност всеки от вас може да заповяда тогава в офиса и ако искате да се видиме, да си поговориме, да ми зададете въпроси, аз ще съм там малко преди 2 часа, за да се подготвя за теглянето на томболата. Ще изтеглиме, ако искате, заедно с вас, томболата и може да се видиме. Ами, това беше всичко от мен за сега, хора. Надявам се, видеото да ви е харесало и да е било полезно за вас. Ако е така, знаете ударете един палец нагоре. Нека благодарим и на партньорите им от Young Computers, които предоставиха периферията за днешното видео и дори ще дадат част от нея като награда. Това беше всичко от мен за сега. Ще се видим отново скоро. Чао!